Здравейте, аз съм Шадъл и утре или в други ден ще направим този дългоочакван... това как се каже? Ще направим дългоочаквания чалендж. Сетих се. Така. А сега. Сървърът се казва... тук някъде пише ли го, че забравих как се казва. Сървър се казва нещо си. Много го знам аз пък как се казва. Това. И така, да видим. Може да играем на Paintball, Spliff, нещо, което не знам кое е това. Survival Games, Skywars, Bone, Creative, Build Battle, OP PvP, Kit PvP, Survival PvP и TNT Run. Аз избирам на Paintball. Така. Ще направим една бърза игра на Paintball. Кой е това? Parkour with you white. Ще минаваме паркур докато чакаме. Явно. Сега тук ще се падне голям падане. Защо се изстреля, бе? Умръзнам да чакам. Так му дойде някой. Добре, да влезем. Бягай. Оп. Дясно копче. Акти. Дясно копче, някоя табела, за да играеш. Окей. Дясно копче. Така. Ето, че влязохме и сме в някаква забутана стая, която не знаем какво да правим. И не знам. To us that in the arena. 30 second what? Ще щупя това. Запомня да го щупя. Мен ти да ми помагаш. Оставя маняк. Добре, ай сега да чупим пода. Не можем. Как се измъкнем от тази тъпа стая? Стъклата не може да щупим. Всякакво. Бутаме всички ръчки. Аз ще си играя тук, че бута и ръчките. Петва, you don't have premiums to us. That's in this arena. Защо толкова бавно? Кото е? Кожена. Каква ще е тази кожа, бе? Това ще стане много бавно. Остава само да седим и да чакаме. Или да почнем да се бием. Бой. Бой, анархия. Добре, сега какво ще правим тук? Това е направо като бък. 20 секунди. Добре, ще ги следим от тук. Не мога. Тъпче. Готово. Почнахме. Както виждате, имаме 20 снежни тъпки. И почваме да цепим. Накъдето ни падне. Цепи, цепи, цепи. Фак. Те си не умират. Аз късам челендж. Така. Добре. Ние сме от червения тим. Добре. Имам две сълзи или там каквото са. Шоп. Опа. Шопа, комазим. Скорост 20 стинки. Защо, бе? Защо не ми да се взема скорост, да? Както и да е. Да започваме. Така. Айде, ще.
Повече се надявах да съм от синята, но както и да е. What? 100 и кой левел? Защо намалят? Мага. Ще целя себе си. 90 секунди лефт. Стайна. Пейнтбол. Ето го! Дръж го! Видях син. Ето ги! Сини! Сини! О, фак. Цел на хама. Тъпче. Добре, тръгваме. Пак влизаме. Този път дали ще убият? Или ние ще убием тях? Ще разберем след рекламите по нова телевизия. Така. Сега. Хукни ме. Така. Да видим. Дали ще разбият пак? Дали ще убият от първия път? Или няма да успеят? Ще разберем, когато намерим някой син. Те май бяха някъде нататък, как гледах. Когато ме убиха. Аз съм тук, хора. Бум. Сега най-ново топката да се върне да ме фасне по главата. Раунд таймер на 20 секунди лефт. Защо не мога да намеря никой син, бе? Те с къде се скриха? Тръгвам нататък. Сини, едно. Бум, лефт. Това е садното. Добре, това ме нерви. Хоум. Имам един кил, езе. God, this command is not a wall which playing paintball. Oh my god. А сега ще играем само на пейнтбол. И мисля този клип да е на пейнтбол. Само. Както вече май казах, утре... Омага, това кожено ли? Да. Бъде сани. Както вече казах, утре ще правя чаленджа. И така. Сега да видим от тук кой ще снайпам. Кой ще оцеля, кой няма. Оцелиха ма. Явно никой няма да оцеля. Тъпи са. Гадняри. Как ме убиха. Как паднах от света. What? Някой ще ми обясни ли, нали тук има вода уж. Добре, това са червени, добре. Моя отбор са. Тук, нали уж има... Ето го! Там е! Ще наснайпа! Видя го! Може да бягаш, няма да се скриеш. Его. Той пази, че се скри. Не мога да мина през водата, защото ще умра. Откъде да мина тогава? През тия тъпи блокче. Да. Така, сега следващия матч. Имам 2 кила. Втори рунд. Уин, 2 победи имам. Имаме 2 победи. Имам 17 коинс. Не. Имам 17 пари. 40 пари. 17 коинс. 130. Нещо си там. Така, кога ще почва? 3, 2, 1, готово. Пейнтбол. Айде да ги разбием. О не, пак тази тъпа джунгла. 180 секунди лефт. Яко. 2 минути имаме. И нещо. Почти 3 минути. Така.
Ама г. Някакъв левна. Подкрепете сервера, като гласувате вот. Сега няма време. Някакъв май ме килна. Имам хит 0, кил 0. Един път съм умрял. Тука поне. Ето го! Дръжте го! Оцелих ли някой? Yes! Целнал съм го! Фак! Не успях. Този е мой! Този е мой! О, не! Изхъбих за топчета, да. Сега вече нямам с кого да цепя. Така, яре. Ще бия с ръка, ей. Да знаете, ще прибия. Ей. Ще ви начупя каските. Лач ме, ей, лач ме. What? Как беше този? Направо. Откъде мина то кукшум? Тере. Това топче. Искам да кажа, бака си. О, добре. Следваме ония червения, защото само с него сме в безопасност, мисля. Имаме един кил. 50 парички. Намазваме. М, 34 минути, много бързо е. О май гад, кажи ми, че там има някакви червени поне. Ще само убием. Някакъв син де. Дед няма кой да наби, ние ще се убием. О, ето някой син. Ей, син, убий ме. Браво на тебе. Хубаво направи. Направи добро на природата. Така. Сега. Го намерим да го убием. 3, 2, 1. Готово. Умрях. Айде. Имаме 3 кила. О, е. Уин. 2 пъти съм победил. 3 чирон съм. 3 чирон сме. Де. Така, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Готово. Почваме. Така, това ми е любимото. Имаме 180 секунди. Така. Трябва да гледаме да убием колкото можем повече. Трябва да гледаме да убием колкото можем повече. Тук, what? Кой ма уби? Млъква ли? Не млъкна. 150 секунди лефт. Ужас. Трябва да забързам, ама нещо мишката заби. Трудна работа. Ето го синя. Ей, умри. Опа, ще да падна. Не го убих. Тъпча. Ей, умри. Той не умре. Защо не мога да убия никой, бе? Сляза. Ето ги. Това е базата тука. Умри, човек! Биха ма. Така, пак ще отидем. Защо ме пуска само червената? Това е тъпо. Син! Син! Умреде! Фак. Убих ли някой поне? Един кил.
Топче, топче. Омага. Тихо, тихо, тихо. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Почваме. Така. Yes, този път сме от синята. Айде. Аз за сега съм като пълня нуб само с 4 кила. И се кефя на 4 кила. Сега тут, сега... червени, къде са? Червен ма целише. Ай стига се разхождал по другото и тебе. Престани. Къде са тъпите червени? Ето го! Там! Там бяга. И сега ще ме отрепи тука. Ей, тук някъде беше, бе. Убива. И откъде? От нищото. И тия хакери ли са или какво? Значи... телепортатори с телепортаторите им. Както и да е. Така. Хайде да се воднем. Вот. Готово. Така. Добре. Много е пусто. Ето ги. Видя го. Ей, там е за тъгова. Зацепи. Фак. Убил го. Yes, 1 кил. Като пълния нуб. Yes, 1 кил. Уау! Червен ма снайпа от някъде. Направо видях топчето пред очите ми. Ужас. 30 минути лефт. 30 секунди лефт. Не. Аз не мога да лефна просто и така. Трябва да убия този червен, който ме оттрепат преди малко. Червен! Фью, бърза рефлекси. Сега къде е този? Ей, дали си тук? Ето го и там е. Фак. Тък му го видях. Ще да го убивам. Мага. Види се ми. 18, 17, 16, 15. Който се казва терорист? Не. Териус. Dark Master. 3, 2, 1. Готово. Пак съм от червената. Както и да е. И толкова сня... О, ес! Още 50 топчета. Топчета. What? Бомба? Айде, ще метне и това. Син! О, не! Ето ги там. Ето! Това дед ме уби! Айде! Сега ако мога ще го върна тройна, ама само ако мога. Те сините ме объркаха тотално. Защото първо бях от единия отбор син. Сега съм от този отбор червен. Аз се обърках. Син!
О, не. Доста много бързи рефлекси има. Ето го! Там е! Тръгва! Аре! Убил го. Син! Yes, и тос убих. Ей го, и там скача още един! И тос. Да, пъти съм умрял. 3 пъти съм убил. И сега трети път, сега ако умра пак. Направо. Ето тук ще ги цепя. Ето тук ще цепя и така. Ето така ще гледам който отива нататък и ще го цепя. Стига той да не ме разбие тук. Ето го! Не мога да оцеля! Не мога да го оцеля! Ам те топчета само. Това е зле. Тръгвам да се връщам. Аз съм луд. Бягай. Трябва да убия ония син. Ако някой друг ме го е убил. Син! Добре, че ме уби. Так му презаредих топчетата. Ето го! Там скача! Вай! Колко кила имам? 9 кила, 654 шота. Да пробваме нещо. Discommand is not play snowball. Цак. Как беше другото е? Не. Омага. Червени пак. Хубаво. Значи вече убивам само сини. Всички на бой! Да видим. Терорист. Го! Син! Ето го! Там къде скача. 1 кил. Почвам ги. Бягай, бе, Сашо. Ето още един! Не! Ей! Готва? Май бъде искам цъкнах нещо тук. Да се карам на брат ми, цъкнах нещо. Така. Купихме си топчета. Още. Не! Червен в базата! Още един! Три кила. О, е. Аз мога само от седене в базата да спечеля килове. О, 110. Не, няма ми се измъкнеш. Май ми се измъкна. За първи път да имам повече килове. What? Какъв този? О, боже. За първи път да имам повече килове, отколкото... Колко? Кило? 12, 10, 17. Бе, нищо, значи. Така, охо.
28, 27, 26, 25, 24, 23, 20, 21. Сега се сетих за нещо. Цак. Всички натискайте тези чудеси. 4, 3, 2, 1, бум! Не успяваме. Да, сега ставих not was just ще бутам някакви тъпачи там. Чата. Да го видим. Нищо няма. Нищо интересно. Тези нещо много почнаха да умират. What? Той се спална и умря. Малко... се пика тут. Отрепах ли го? Убих го. Ето, другия. Като че ли тук някъде имаше още един. Ето го. И майма уби... Не разбрах какво стана. Колко кила? Дет 17, кил 14. Сигурно дали ще направя повече килове, отколкото детове. Не, дали ще направя повече килове, отколкото умирания. Господи, ако ме бие. 4, 3, 2, 1, начало! Скочих. Добре, сега минаваме от тук. И ще следвам факлите. Сега пътя се раздвои. Не след. Значи тръгам така. Къде е следващата факла за Бога? Тук. Ето го един! Бяха двама. Аз стоя тук. Май няма никой тук. Селата пазен. Добре, как постоянно идват хора, пък аз не мога да намеря нито един от тях.
Ага. Това е много сад. Много сад. Постоянно влиза някой друг, някой човек, играч, но не мога да го намеря. Бум. И дори не ми взима живот като падна. Оф. Така. Кажи ми, че тук някъде има някой друг. Ще изчупя това? Не мога. Имам идеята. Идеята ми е да прибия и този хел. Има някакъв. Не. F. Окей, бе, откази. Я ще играя малко така. Повече ме кефи. Тъпото е, че постоянно съм от червената, само един път съм бил от синята. Добре, няма никой горе. Значи мога да спиндя. Там мишка. Така. Някак се качи! Ей, там! Ей, ма! Съм доведил. Аз съм крава. Ей, аз съм крава. Крава. Така. Сега. Станах с 32 топчета, които като че ли не ми трябват особено. Добре, да ги разбием. Ето го единия, качва се. Готово, качва се. Ей, разби. Така, готово. Единия, нокаут. Още един. Още един нокаут. Обаче не съм го убила, аз ей този маняк тук до мене. Ей, този там. Бягай, бе! Тапунгел. Бум! Ей, защо не мога да ги убия, бе? О, гадене. Сега ще повърна. Добре, всичко свърши. Пайнбъл. Защо тъпата мишка толкова? Както и да е. Добре, продължаваме по стълбите. О! Кой беше това? Някакъв има и тук горе на стълбите. Ево не там! Видял го. Да съм го целнал. Кил 15. Да, бе, аз на тази игра направих поне 2 кила направих. Или съм направил 2 кила, или оня е късметлия. И това ще бъде всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте клипа, абонирайте се за мен. Ударете един коментар и чао!